Табела Кметъл вместо кмет посреща посетителите в кабинета на Цонев в каварна. И тъй като малката община се прочу с рок-концертите и фестивалите си, жителите не виждат нищо необичайно в това. Този млад мъж идва специално, за да види китарите на Глен Хюс и Менуар и не само това. Аз много отдавна харесвам Камелот и Амон Амарт и много искам да ги гледам в каварна. И се надявам това да успея. Цонев пък признава, че не обича да стои в кабинет, но сега се заседявал повече. Абсолютно безценни са подаръците от Менуар, от Глен Хюс, Ронин Джеймс Дио, вечна му памет. Имам албума Бърн, който е само 50 екземпляра в целия свят. Списания свързани с ACDC, с автографии. Тук е макета на паметника на Ронин Джеймс Дио, автограф от Пеле. Всички рок подаръци ще бъдат изложени в кабинета, а когато той стане малък, общинската галерия ще се превърне в музей на музиката. В музеен експонат може да се превърне и колата на кмета. Там са автографите на всички знаменитости на Алис Купър, на Глен Хюс, на барабаниста на Скорпионс Джолин Търнър, на Емир Кустурица, на много хора, които са били в колата. За BTV новините от каварна, Петромира Кирчева.